И това е моят проект. Целта на проекта ми е да показва на хората, че щастието се крие в това да не се различаваме по религия или по нещо друго. Ние сме всички хора и в България столицата ни е единствено в света, в която толкова близки се намират храмовете на основните религии. И ние трябва да сме единни, за да живеем щастливи. Добре дошли на нашето тържество, посветено на дните на български език и култура. Учителите по български език и литература благодарят на колектива от ученици, които участваха в провеждането на дните. Всички те ще бъдат наградени виртуална екскурзия в библиотеката на град Дива. 2015 година е обявена за година на книгата. Имам удоволствието да ви прочета поздравителното писмо на учениците в училище Дружба, град София, от директора на столичната библиотека госпожа Юлия Цинцова. Мое име и името на моите колеги, работещи в столичната библиотека, поздравявам вас и вашите учители с успешно приключване на дните на български език и културата. Ние сме горди, че част от вас са вече наши читатели и имам възможността да ползват нашия фонд. Бих искала да ви кажа няколко думи за ползата на четенето. На първо място, четенето на художествената литература създава пристрастяване към четенето. На второ място, книгата ви отваря врата, показва ви слънцето на знанието. Поставя ви място, което може да контролирате, което да сте хора, с които искате. Столична библиотека наистина е врата към бъдещето и ние искаме да ви научим, вас, нашите деца, да харесват четенето. Мили деца, екипът на Столичната библиотека ви честити празника и ви очакваме при нас. Предупреждаваме ви, че текстовете от ученически съчинения, които ще чуете, не се препоръчат на хора с висока култура и слаби сърца. А за тези, които нямат чувство за хумор, сме осветили голи долу. Земните меридиани разделят Земята на 24 парчета, с която тя се върти около Луната. Марс има марсианци, значи на има лунатици. Магелан, който земците изяли, направи първото околосветско пътешествие и остана много доволен. Земята се върти през деня около Слънцето, през нощта около Луната. Цар Симеон умира на 60-та страница горе. Кирил и Методий са двама братя близнаци, от който един е и сирак. Право алгоритъм има Николска флота, с която преминавали през Дунав. Славяните били земеделски народ, който ловял риба и други
горски живот. Алего Константинов чул приближаващия се водопад и не можел да го опише с думи. Това е малко и генерален смисъл на Рилското въстание. Дон Кихот бил 50 годишен младеж с плешив кон, който се казва Росинантос. Разказите на Йовко, всичко хубаво е било положително. Между нас има не само господари на каламбурите, но и майстори на словото, които за своето творчество получават награди. Главите на победителите на конкурсите за творческо писане са изложени в коридор на първия етаж. Наградените ученици ще получат наградите си от учителите по български език и литература. Отсъстващите веднага да се обадят да ги запиша. Халев, прибери си под пътеката краката. Бързо, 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 бързо. Веднага. Фатина, Линда, бързо козметичната сергия да изчезне. Джо, спри да се наливаш с вода. Спри. Владимир, тетрадката и бележника си донеси и домашното си по български прочети. Бързо. Приятел. Купте. Добър вечер. Домашна работа по бел номер 248, импровизация по чудма. Четат ли ученици? Може би. Чете ученикът. Много чете. Ученикът обича книгата и ако не я използва и прочита с удоволствие, той използва възможно най-рационално. Читателите ученици са от най-различни категории. Читател-журналист. Той изпитва любов към книгите с илюстрации, които грижливо изрязва, за да си направи проекта по-английски. Читател-естет, който за да запази книгата чиста и красива, даже не я отваря. Читател-ревнивец, който толкова обича книгата, че като я вземе от библиотеката и никога не я връща. Читател скоростник, който за да стигне по-бързо до описание, прескача страници, за да стигне по-бързо до диалога. Темпераментен читател, който като не е съгласен с автора и му възразява по белите полета. Ако пък се е възхитил от нещо, го подчертава дебело и отстрани пише "Браво!" с удивителен. Читател учи на глава. Той взема от библиотеката по 5-6 дебели книги, за да ги види с на 10 дена ги връща непрочетени и взема, разбира се, други по-дебели. Читател, художник, творец. Книгите с портрети на всички рисува мустаци, бради, очила, ули. Много различни са учениците читатели. Едни подгъват страниците, други използват книгите за подпорка, трети ядат банички от лавката и прелистват с влажни пръсти. Четвърти се страхуват да ги пипнат, за да не се заразят с интелигентност. Много чете ученикът да е жив и здрав. И за да не хване са виновни учителите, а тия дето пишат книги и най-вече са виновни солунските братя Кирил и Методий, брат. Значи, колко глупости са написани с тия 30 букви, не ще и да знам. И затова аз си мисля, че има много хора по света и у нас, на които трябва да се забрани да се служат с азбуката, защото те могат само да съскат, да мучат, да цвилят или да кричат, но не и да говорят, защото това са хората, които не четат. За радост и чест на учителите ни, в нашето училище има много четящи ученици. Броят на спечелилите състезанието за най-много прочетени книги е 47. Имената на наградените можете да видите на монитора пред залата.
наградените ще си получат наградите от учителите по български език и литература. Да ви представя господин Оми, който не е написал Илиадата, защото по неговото време нямало Брайловата азбука. Този съчинител така интерпретирал Троянската война, че възвеличил Ахил, убиецът на Хектор. А хубавата Елено не е изпратил на реката да пере дрехи с троянки. Това е досъла Елена и тя избягала с богат тахеец по гръцките курорти. Дядка, времето ни изтече, вече сме в програмата с 10-ти клас. В Испания средновековна Сервантес някога живял. В затвора той като лежал, за забава Дон Кихот създава. Ти, учител на мъченици, веднага дневника си отвори и всички бойки в шестици превъдни. От днес аз заповед издавам в училището дивани меки да се сложат и чиновете те да заменят, а учениците спокойно да си спят. Шапката. От сцената веднага изчезни и 100 пъти урока за Сервантес препиши. Да бъда или да не бъда в час? Това е този въпрос. Или да учи всичките уроци и да пише всичките домашни, защото някой друг го е наредил. Не е ли по-достойно да си отиде вкъщи и да си подрадна? А пък днес някаква Офеля само по нервите ми изкачи. Ето и сега. Господин Хакан, ето го. Каква трагедия човешка, каква комедия от грешки и тем подобни смешки написал Шекспир в Лондон, където от жена си той избягал и на театъра се посветил.